Oh yeah. Oh yeah. Аз съм сложил отгоре студопор. Стиропор. Зима иде. Ей, ще ви дам 60 лева, айде. Работния си елект трябваше да обличеш. Ей, навалица! Какви коста! Ей! Диме, не ги... Значи само като видят и бягат като побъркани. Ей, ти съм вътре. Да, вършто се разпожда. Да. Киква. Казва, че честня. Честня! Край баща, че ухай на честна. Ти супер, ко. Чернио. С черната са правена важна. Тя е там. При сивата чакай да е там. Аха. Бързика, кога сме ял? Чакай десерта. Шу! Мил!
Ей, бърбазъци! Отивайте на камерата да снима там. Хей, вали салам! Ура! Вали салам!
Няма, няма, айде. Върши. Той си ял, ял. Ага. Де са охранили? Нека ги делам. Няма ли ще се гуще хванало? Тя се спасява тази обаче. Дявол. Не, и тъс, нека ги... Изяли гуща. Пушкува на друга една. Давай. Точката и тъс пушкува на друга една. Тя и всичко е въпросът. Аз не взема, да се събират. Къде са на месец пушки? Точката. Свикна тя. В началото, какво беше стреснато. Ето изчерната... Не се е там. Е, Кючо? Да. Оде е черния чочка. Да, и то се личи. Той от с черната и от другата котка на страна, тя отде. А, ама ти видя вече отдай ми някъде изчезна. Дали, той мисля, че е нервна стерка, виж какво причава. Всички ти са едно от стерка. Само всички не е. Старото покрива. Е, тема също си вкъп много на стерка. А, то си не е ние. Стърпливия. Черния, да, той ти е на полицията. Ти не е виждан, защото е черно. Ага, баштата.